Здравейте, мили деца! Ето ни отново и нас, след твърде дълго отсъствие. С нова приказка. Знаете ли, изненадата е, че тази нова приказка не е написана от мен. Знаете ли от кого? От мен! Да, тя е написана от Вики. Може би не знаете, но Вики е на 7 години и е в първи клас. И ето, сега ще чуем една приказка, написана от нея. Тя се казва... Автобусът и колелото. Аз предлагам да не се бавим нито секунда повече и да започваме с четенето. Вики ще ви я прочете. Автобусът и колелото. Един ден колелото се срещнало с автобусът. Заедно отишли в кафенето. В кафенето имало много превозни средства. Там се срещнали с една кола и си поговорили. Кола, ти как се казваш? Попитало колелото. Аз се казвам Иво, а ти? А аз се казвам Емо, казало колелото. Колата казала, добре. Автобусът казал, да станем приятели. Колата се съгласила и казала, добре. На следващият ден колелото отишло в зоопаркът с животни и там се срещнало с колата. И то му казало, здрасти колело, и колелото също отвърнало здрасти. И така двамата отишли да видят жирафите. И тогава видяли автобусът и видяли тримата жирафите. Колата им дал трева и тръгнали към лисиците и ги видяли. И видяли малки лисичета. И колата казал, много са сладки, каза колелото. Да прав си, каза колата. Ей, орлите да видим, каза автобусът и тръгнаха към орлите и ги видяли. И така станали най-добри приятели. Край! Еха! Невероятна приказка! Може ли да погледна пак? Знаете ли, че Вики много обича да пише на ръка? И тази приказка я е написала с химикал в една разкошна тетрадка, на която има на корицата какво? Един въздушен балон, който носи прилича, на... може би, на кактус. Да. И носи един ленивец, който държи кактус и една лама с дъга очила и една шапка да. И облаци. Ето в тази тетрадка Вики написа приказка. Може би ще напише и още, така ми се струва на мен. Да, а и страниците, да, виж, тук има разни ленивци. Да. Ленивец, който спи с шапка. О, но... на едно облаче. Да. Знаете ли, деца, на мен ми се струва, че като че ли вече е съвсем време и ние да си полегнем. И има един ленивец, който се гушнал за един сладолединя и един ленивец, който си поспинква на една диня и един ленивец, който стои на дърво с друг ленивец, малък бебе. Да, може би дори и те си поспинкват. Общо взето всички си поспинкват и предлагам, който още не е заспал, да направи какво? Приказка. Аз си мислех да си поспинка. Може би на сън
можете да чуете или видите нещо за някоя бъдеща приказка. Пожелаваме ви приказни сънища! Приказни сънища и от мен!